Отборът на Симона Пейчева, Крум, Алфредо и Ани Дончева ще изпълни за вас танго. Хореографията е взаимствана от филма Мистер и мисис Смит с Анджелина Джоли и Брад Пит. Ани Дончева обещава уникален танц на уникална музика с невиждани досега в шоуто поддръжки. So what did you decide? I want a divorce. I like it. Dance with me. Извинявайте! Аплодисменти! Извинявайте, наистина. Така, съжалявам, че се натрапвам, ама тия шпагати накрая тази поддръжка. Ох, аплодисменти! Бяхте изумителни. Заповядай един микрофон. И това е отбор, който се намира на последното място, ако не се лъжа. С 26. Много странно, нали? Представяте ли си, уважаемо жури? Още веднъж аплодисменти. Бяхте просто... Не знам кой е правил хореографията, не разбирам от танго, но много ми хареса. Галена, не знам. Аз не знам откъде да започна, наистина. Да започна от последния шпагат, ако искаш почна. Последния шпагат беше много добър, с прехвърлянето във въздуха и точния синхрон на точния момент. Наистина е похвално постижение. Но това е ефектно за зрителите. Това, което на мен по-голямо впечатление направиха, бяха, че се справиха с резките и насечени движения, които са необходими в главата и в телата и в позите. С това се справиха отлично. С начина на стъпване, от пръсти към педал, през цялото време го спазваха. Да кажем за енергията, която идваше от центъра и оттам отиваше към тялото. На мен лично много ми харесахте. Много, много. Енергията иде от центъра. И така. Госпожо Робева. Много страст, много сила, изключително покритие между музика и движение. През цялото време бяхме свидетели на една страхотна борба на живот и смърт. Наистина възхитително беше, което веднага прави така, че малките неточности отиват на заден план. Аха, назад. Аз мислих, че точно да изпъкват в този момент. Не изпъкват. Много по-добре. Покриват ги. Орлине, днеска си по-добре. Да, малко Поздравяваш. Да, оздравявам. Вече нямам свински грип. Нямаш вече свински грип. По-добре. От началото ме хванахте веднага с етюда и си казах, сега ще стане страшно. Сега ще стане страшно. И наистина стана страшно. Стана страхотен танц.
Наистина. Единственото, което... Нищо. Единственото, което не се получи, според мен, беше първата поддръжка между Крум и Симона. Така можа, може би, да я хванеш добре и доста тромово завъртя. Но наистина, както каза Нешка, на фона на всичко останало, не излезеш, както кой знае какъв фал. И мисля, че най-накрая свършихте малко по-рано. Така ли беше? Можахте да хванете акцент. Не, имаме акцент с глава. Той с глава, окей. Аз мисля, че трябва да бъде шпагат. Малко преди да свърши има акцент с глава. Главата е акцента, да. Какво? Да. Главата е резервни вариант за финала. Отдолу нагоре. Отдолу нагоре. Акцент. Ивайло, ти имаш ли акцент с глава? Имам. В петък ще видиш какъв акцент имам с глава. Не искам нищо повече да видях достатъчно, да. Сега, Крум и Симона не престават мене да ме изненадват. Днес, защото малко репетирах и аз през деня и ги гледах долу как се трудат много трудно. Просто много сериозно и много трудно. Благодаря ви, беше пламенно, огнено. Страшно беше. Заповядайте. Казаха много хубави неща, да се надяваме и оценките им да бъдат такива. Уважаеми зрители, миналата седмица Симона и Крум за първи път бяха на елиминации. След снощния си танц делят последната позиция в класацията на журито заедно със своите конкуренти Райна и Фери. Дали ще видим за втори пореден път до скорошните отличници на елиминации? Всичко зависи от оценките на журито. Уважаемо жури, моля за вашите оценки. Галена Великова. 6. Нешка Робева. 6. Орлин Павлов. 5. Ивайло Манолов. 5. Уважаемо жури, нека видим вашата обща оценка за артистичност. 6. 28 точки, прекрасен резултат, въпреки че ми се стори, че след първите две частици вие се наострихте за 30. Усетихме, че има така енергия да избухнете. Сега чак ми се струвате разочаровани. Ани? Не съм разочарована, просто толкова много се бях напрегнала как ще мине този танц, че в момента чак не мога да повярвам, че е минал. Как мина според тебе? Добре ли мина? Като изключим мъничките неточности, да, мисля, че да. Мене ми се струва, ти ми се стори леко ядосана, Симона ми се струва направо бясна. Аз лично не съм ядосана. Я да я питаме и нея. Дай микрофона, моля. В момента не. Чакай да видиш утре на тренировките. Защо ми се струваш и ти леко ядосаничка? Леко може. Какво означава това? Какви са критиките ти към, да кажем, към оценката на Ивайло, на Орлин, не знам? Няма да коментирам към конкретно някой, че не съм доволна с оценките. Аз мисля, че това, което мога да кажа от името на целия отбор, че според мен и според нас четиримата, ние играме най-сложните танци с най-трудните поддръжки в целия вип денс. Вероятно това е така, но лошата новина е, че това според мен до голяма степен вече е ясно, че няма да ви стигне да спасите от елиминация, освен ако другите нямат много лоши изпълнения. По принцип, за вчера така гледахме записа в интернет. Да. Мисля, че със страшно излъчване, много секси, всички сме се представили много добре, лъха една енергия от нас, усещах и в публиката. С други думи, не сте доволни от начина, по който ви оценяват? Не, ако имаше конкурентно способни изпълнения... Чакай. Ако имаше конкурентно способни изпълнения с толкова поддръжки, дори вчера журито каза, че първият отбор, който е танцувал, не са имали поддръжки, но са си затворили очите. Ние бяхме втори вчера като изпълнение тук. Имахте поддръжки? Имахме поддръжки, но пък сме имали леки неточности, те трябва да се оценят. Значи ние все едно участваме в по-сериозно състезание. Според мен малко самонадеяно звучат, колега. Да. Един вид цено, другите не са ви на нивото. Не казах това. Казах, че ние правим най-сложните неща. Ти ми обръщаш думите поддръжки. сега. Не. Така ми звучите. Казвам, че тук се оценяваме... Гръбни от тривисто микрофона. Да. Сигурно съм, че разбрах всички думи, които му казах. Аз тук Алфредо. И вие че вчера цял ден Раул по-добър, Алфредо по-добър. Алфредо, извинявай. Знам кой е Алфредо, знам кой е Раул. Алфредо по-висок, Раул по-нисък. Алфредо по-добре танцува, а Раул банишора. Айде се връщаме към... Значи... Viva Cuba Libre! Cuba, cubano! ¡Eso! Cuba, eso!